Младите искат на, на, всяка цена, ще си купят пръвно последователи, ще направят някакъв скандал, уж неволно ще спуснат някое порно клипче, нещо с което да, да, из, да, нещо да се случи, бе. Дупенци ще снимаме, онли фенс, ще направим цицка, нещо да, нали, да, да бутна ме да ме забележат, да направя на 10 000 последователи и белки някой там ме забележи за реклама. И това е малко тъпичко и затова хората гледат с насмешка над тъй наречените инфуенсъри, а заради такъв тип хора. Знаеш ли, много от тях не осъзнават, че един такъв малко по-пиарски, по-жълти, по-остър и радикален ход, всъщност краткосрочно може би повишава популярността на няколко. Дългосрочно ти влияе изключително зле на Реномето. Абсолютно. И ти и аз знаем формулата. Знаем mm -hmm. какво да направим, но не го правим. Ти, да кажем, имаш страхотното умение да правиш така наречения family-friendly content. Mm -hmm. В смисъл, няма къде да те хване човек, да, да те изхейти, да каже този тук как говори. Ако вляза в uh, Big Brother, да кажем, веднага ще намерят за какво да ми изкарат кирливите ризи. Всеки си има кирливи ризи, няма начин. Не, не, просто <кък> като публичен образ. Една независимо е да, положителен. Образ, а? Да, независимо, че а, това, което правиш, не се възприема от абсолютно всички клетки на обществото, а той няма нужда. Да. Или пък всеки да се забавлява на твоите видеа, или на които и да е други, то е абсурдно. Mm -hmm. Но въпреки това, реномето ти е издържано. Да, да. Има, има хора, които наистина станаха доста популярни с някакъв вид скандал, mm -hmm. дали ще нещо там в личния живот, някоя раздяла, дали ще бъде изневяра, дали ще бъде някаква показност. Всеки по различен начин търси. Никога не съм искал скандала, за да бъда за да имам популярност. Много ми е лесно. Мога да си пусна домашно порно видео с жена ми, примерно. Хоп! Айде на следващия ден по всички медии и к'ва ми е файдата? Или и да се ще из... снимам с някакви прахчета, дето са шмъркат през носа. Ще изгориш като факло. Да, глупост, глупост на търкалета, но всяко чудо за три дни е в България. Това не трябва да се забравя. И колкото бързо клауда и вниманието идва при теб, толкова бързо и се заминава от България. По-добре е да бъде постепенно, според мен, да се развиваш yeah. с... Добри е, инструменти, за да останеш, отколкото с някакъв скандал. И ти си открил наистина една отлична формула за това как да си автентичен пред своята аудитория. Наистина да, да даваш малко информация, било то снимки или видеа от личен си живот, но без да се прекрачва някаква ам, тънка граница между личното и жълтото вече. Да, да, се. Да, защото аз от себе си наблюдавам. Когато съм в един образ на създателно съдържание, да кажем в подкаста, mm -hmm. това си има някаква своя аудитория. Но когато дам малко от себе си, кажа нещо от, от себе си наистина, под формата на статус, или кача някоя снимка, да кажем с роднина, веднага виждам изключително повишаване на реакции, интерес mm -hmm. на хората. Точно защото успяваш да дадеш нещо. От вътрешния си да. скрит за другите свят и не го правиш по непременно по някакъв показен начин. И за това правя препратката към твоите снимки, ако щеш по търлици. Да. Ти много често даваш неща, да. които обикновените инфуенсери няма да ти качат. Да. Как са на баба, при баба си и дядо си на село. По-скоро логиката на повечето е, дай, тук ще си снимам циците на басейна в Дубай. Да, или ще сложа uh, репликата на Прада да съм по-фенси, да, по, да ме харесват, да искат да са като мен. Нищо, че съм се купил от Турция за 100 лева, ти не искат да правя. Да. Между другото, много си прав, личното в социалните мрежи много се харесва на хората, много се припознават, но сега всеки ще каже, о, защото това вари, аз утре отивам на село да се снимам по търлици. А, ама няма да ти повярват хората, защото целият ти фиткът е пълен с лукс и в един момент да отиш там да се снимаш на село по търлици, не е релевантно и няма хората да ти повярват. А при мен е обратното. А, аз съм си селско момче и никога не съм го отричал, просто отидах в големия град и като си в големия град най-логичното е от време на време да се озоваваш на някакви по- лъскави събития, да се запознаеш с а, хора от тъй наречения шоу бизнес и хора с а, някакъв статус, но това не може да, да промени, ако свен ако ти не го пожелаеш, не може да промени съществото. Тя не искам да ми, да ми го променя и да съм си селско момче. Така ме знаят хората, така са ме приели. Просто пример наскоро качих, не знам кога ще излезе предаването, но може да монтирате, даже няма проблем от профила ми да вземеш една снимка с Надежда и с а, Матейна Село изядеме супа топчета. А, да го видях. А, така. Скъпи приятели, почти 70% от зрителите на канала Чефо все още не са цъкнали бутона абонамент и съответно камбанка. Това е до някъде радващо, защото това значи, че достигам до нова публика. Но ако искате да ускорим процеса на създаване на съдържание и да ви върна обратно качество и количество от заплашителни размери, абонирайте се за канала, ударете една камбанка. Благодаря, велики сте. Еми ето, един пост, който направи 20 000 лайка, просто е със супер гадно качество, без ефекти, без грим жена ми, без печка абсолютно... Печка имаше на бекграунда? Еди... Не, нямаше печка от заря, имаше вестник трета възраст, дядо ми <laughs> на, на, дивана беше го сложил и, Сильно. и родопското постелено. Абсолютно автентична снимка. Хора, всякакви, харесаха снимката, да не казвам нали, по име, но хора с много висок статус, с възможности, които се познаваме и се следваме, което какво говори? Че тези хора харесват това нещо. Всеки го харесва, защото. И се припознават. Да, защото българи не, не смяташ, че ние сме с такъв, такъв, такова ни е битието. Ние сме с някакъв селски народ. Това си ни е в а, културата останало някак през времето, не е ли така? Така е, приятели и всъщност българи на. 100 години назад е имал свещена връзка с земята mm -hmm. и с обработването на земя. Той да има възможност да се труди, да работи yeah. а, с пот на пък после да седне и да, да си хапне и mm -hmm. да му е вкусно. Това си е било в нашите Това е битие, съзнания, е било, да. то е било закодирано. После идват едни много приятни червени момчета, които изтръгват на сила земята от хората и ги вкарват отново насила в ткзс е да. Така че тази връзка между българин и село, българин и земя, в момента е малко нарушена. Еми да, нарушена е. Аз между другото, в този ред на мисли аз не съм се отказал от тази идея, просто е много трудно. Искам да си купя няколко декара земя, просто да имам едно парче земя, да знам, че на тази планета има едно парче земя, което е мое. Защото, по стечение на обстоятелствата, нямам нищо завещано от баби, дядовци и така нататък, просто защото <към>, имахме, примерно баба ми и дядо ми на село имаха 40 декара, са ми разказвали. Наскоро се говорих с дядо ми, дядо ми закъса с едното око, отлепи му са речената, някакви операции му правеха така и не прогледна с това око. А, продараха сумати декари, да кажем 20 от тия декари са ги продали за няколко операции, овцете си продаде, нищо не стана с това око. После баба ми е лека и пръща спомена, Но тя пак беше онкоболна, айде и там а, нали, по химиотерапии работи и, и за да ни помогнат на мен и на да брат ми, докато бяхме студенти, да ни изтикат, както казваха те, защото сме с един родител, да помагат на майка ми. И от някак си земи се разпродараха и отидаха нали, не за лошо, просто така се случи. И ако примерно сега много хора, които гледат това видео, ще кажат, ми, аз да се оправя баланчето, примерно. Аз пък имам завещани, примерно, от, от баба ми и дядо ми. Знам, че 100 декара има за мене, както и да ги погледна, остават. Което е супер. По 70 лева на рента на декар са колко идва? 100 декара, 7, 7000 лева, да. 7000 лева, всяка година е така, от да си вееш краката на дивана. Има такива хора, които имат късмет. Да, да, да. Си да. Играеш. Това, че микрофоните са чувствителни. Абе, ни ти да ми викаш. Добре ли е режисера? Нали са роде, бе? Са роди? Богата фирма се трябва да не е проблем. Ще се. А, та, иска Искам много да си купя земя, но много трудно се намира. Право насякъде купуват земя и насякъде, ако се загледаш някой път като пътуваш, купувам земя, купувам земя. Много рядко има да продават земя. Насякъде всеки иска да купи и най-често най тия частниците, големите а, кооперации, деца, големите риби, те веднага отиват по къщите на бабите и ми скупуват земята. Пък аз просто искаме така да си имам 20-30-50 декара. Тоест, това го разглеждаш като инвестиция? Да, да, като инвестиция. Аз винаги съм, аз винаги съм инвестиционно настроен. Аз мога да хоря с едни маратонки 5 години. Докато не се скъса. Да, но всичките пари, които изкараме с жена ми, ги реинвестираме в, в нещо. Виж, това е поначало страхотно. Да, да, в смисъл, да. Всеки млад значи, човек би трябвало така да разсъждава. Значи че имаш някаква елементарна финансова култура. Да. Не съм убеден обаче, че точно това са земята носи максималната доходност за твоята инвестиция. Знаам. Можеш ли да кажеш повече? За да, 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 да. Знам че, знам, че там няма да е голяма печалбата. По-скоро аз ти казах идеята ми. Нали, навил съм си го на Масрафа, да знам. Кеф ме някак идеята. Да, да знам, че е мое. Да. И да знам, че имам някакво парче земя от тази точка, не че ще направя парите от толкова пари от рента и така нататък. По-скоро, ако трябва да малко да конкретизираме, ако трябва да говорим за инвестиция, в София например, най-логичното нещо и най-така, аз не съм рисков играч, най-малкият риск е в имоти. Защото смятам, че колкото и да имам балони, нетърсене, ще спаднат цени и не знам се още какво, Последното място, където ще, ще удари тази криза е в София. Нека не се лъжем. Това е факт. Това е така. Защото хората, ето и ти си от търговище, аз съм от, от, Попово, кой къде е учил, какво е правил, тук сме в момента в София. И ще продължава да е така. софиянци, кореняци ще се махат най-вероятно от София, други от провинцията ще заминават в чужбина, но ще идват и в София. И още взето, ако, е Бълг... ако това е, България, а това е София, половината, шу... една трета ще останат в цяла България, втората половина в чужбина, третата половина ще отидат в София. И в София, последното място, така аз си мисля, последното място, където ще удари някаква криза, особено пък с имотите, ще бъде София. Не съм брокер, не съм толкова разбирач, но това, което съм чил и което съм се интересувал, смятам, че. Брати и сестри, ако харесахте този епизод с Калоян Димитров Балан, имате уникалната възможност да изгледате и този с Карлос Насар. Прекрасни, вдъхновяващи два часа. Гледайте. Успех!